аз си писах последно, защото те сега ще правят сватба. И аз по повод на малката щерка. Така е добре, пак има моята игра. Да. И баща им. Баща има него, баща и само за него си гледа. Аз за пръв път виждам. Ама поне не пие, не ги търмази. Преди много му да се помоля. За Джейсън специално много да там спеш. Аз съм го поет, много той даже те съм писам, но си ми е приятел. Ядем чистко.